Влез във форма с Илиян Найденов по радио Берг М. Здравейте и от мен, Илиян Найденов. Това е първото издание на Влез във форма. От моя професионален опит ще се опитам да ви помогна да изберете правилния път за изграждане на хармонично тяло. От работата ми с клиенти съм забелязал, че хората се стремят да изградят бързи резултати за много кратко време. Точно заради това те избират грешния подход. Затова днес ще говорим за така желания от всички фитнес любители бърз мускулен растеж. Влез във форма по радио Берг М. Първото, за което мечтае всеки начинаещ във фитнес залата, са огромни, релефни и сепарирани мускули. Той обаче все още не е наясно как да го постигне и при липсата на знание или фитнес инструктор, който да го насочи, допуска поредица от грешки. За да постигне мускулна хипертрофия или така познатия на вас като мускулен растеж, трябва да се извършват натоварвания в рамките на 15-20 секунди, което означава те да бъдат извършени в режим на анаеробна лактатна производителност. Друго много важно условие е задължително натоварванията да се извършват на фона на положителен енергиен баланс. Положителен енергиен баланс означава, че приетите от храната калории трябва да бъдат повече от изразходените през деня. Прието е, че за постигане на мускулната хипертрофия, мускулния растеж, трябва да се тренира с 5 до 8 повторения в една серия до отказ на 80-85% от максимума. Обяснението за това се крие във факта, че по-малки натоварвания, като например 50% от максимума, натоварват само част от мускулните влакна. Когато се повиши отежнението до тези 80-85%, се активизират всички мускулни влакна. Влез във форма по радио Берг М. Тук е момента да отбележа, че преди започването на серия до отказ, вие трябва да направите поне 2-3 вработващи серии с по-малко килограми, за да подготвите мускулите си за по-големите утежнения. При начинаещите обаче съвсем не е така. Проучвания показват, че те получават мускулен растеж от далеч по-малки утежнения. Затова аз ви препоръчвам, като начинаещ, избягвайте големите утежнения и тренирайте в рамките на нормалното. Друг изключително важен фактор за мускулния растеж е аеробиката, за която ще поговорим малко по-късно. Влез във форма с Илиян Найденов. Под аеробика разбираме всички натоварвания в рамките от 3 минути до 2 часа. Това са натоварвания като колоездене, бягане, плуване, гребане и други. Аеробиката дава добро развитие на кардиореспираторната и ендокринната система, което в по-далечен план на вас осигурява по-добра мускулна хипертрофия. Аеробните натоварвания спомагат в огромна степен и масното изгаряне, като разбира се трябва да се правят на празен стомах. Това е така, защото при аеробни натоварвания на гладно организма мобилизира мазнините като енергетик. За най-добро развитие на кардиореспираторната система аеробиката трябва да се прави с интензивност около 170 удара в минута. За фитнес любителите и културистите тя спомага за хармонизиране между соматичните и вегетативните части на тялото. При начинаещите е добре да се започне на открито, където имате достъп до по-свеж въздух, 2-3 пъти седмично. За предпочитане това да става на стадион, тъй като там имате представа за изминатото разстояние. Мъжете трябва да започнат с 6 обиколки от 400 метра, докато при жените може да се започне с 4 обиколки. При напредналите тя е част от цялостната подготовка за изграждане на релефна мускулатура и в много голяма степен има индивидуален характер. Един съвет от мен: правете по 20 минути аеробни натоварвания след всяка силова тренировка. Така не само ще придобиете по-релефна мускулатура, но и ще подобрите сърдечно-съдовата си система. Това беше всичко от мен за този път. Надявам се, че съм помогнал на много от вас да направят своя старт в спорта. Очаквам вашите предложения и въпроси за следващите рубрики. Влез във форма по радио Берг М.